Здравейте, приятели! Аз съм Янислав Герчев и искам да подкрепя инициативата, организирана от клуба на привържениците на Локомотив Пловдив, с цел да съберем средства за клиниката по инфекциозни болести в града Умбал Свети Георги. Със събраната сума ще бъдат закупени оборудване и консумативи за клиниката. Подкрепете ги и вие в Help Karma, като изберете опция да дарите чрез карта, по банков път или чрез PayPal. Нека покажем, че заедно сме силни и можем всичко. Благодаря ви.